Ало? Ало? Добър ден. Проблем в бъбреците усещам. И аз така усещам. Ярък проблем в бъбреците. Ало? Чуваме много добре. Много добре ви чуваме. Как ще? Всъщност няма какво да ми задава този въпрос. Всичко много ясно. Изкуствена ръка носите, нечия друга изкуствена ръка. Или своя. Има ли някоя? Ало? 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 Чувствате се зле на работното място, отпаднал, винаги проблеми, не мога да пишете, не мога да четете, хем, че това не е свързано с ръката, но няма как. Не мога да четете. Ало? Ало? Чуваме много добре. Така и като ви чувам, мисля, че... С мен ли има проблем или с някой друг има проблем тук? Що се заяждате с мен, бе, господине? Ние до кога ще си говорим сами на екрана, бе? Що няма никой другата страна, бе? Вие пообяхте ли, бе? Ей! Няма да използвам груби думи, ама сте мъдряч! Ало, нещо връзката се загуби. Той беше това си беше отишъл. Да, всъщност. Горкия.